Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Car for Sale Simulator. Остават едва няколко дни до края на годината, а някои от апдейтите вече почти са готови. Много се надявам преди 31 декември да видим новият мап. Така че, вие ако желаете епизод на играта веднага, щом пуснат апдейта, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, абонирайте се, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. До края на оставащите дни от тази година целта ми е 520 000, така че остават и още 3000 няколко абоната. Действайте! А сега да започваме! А получих ачивмент нова година, моля! Ама то още не е дошла! Охо, имаме отворен Car Marketplace. Чудничко, чудничко, отиваме да харчим милионите. Аз предният път не си ли купих къща? Защо имам само превоз до контейнера? Това трябва да бъде оправено. Така, да видим какво става тук. Първото нещо, което виждам е този Мерседес купе, от който знам, че мога да изкарам кинти, но аз искам повече. Тук обаче той ще бъде най-скъпият май. Този баварец е за 10 бона, не мерси. Здравейте, здравейте. Нека му свалим малко цената. С 5000 ще му я сваля, което значи за 62 000. Ето така. А така, красота. И намерихме някаква част. Ето това. За 5 долара. Добре, нека погледнем дали колата има някакви проблеми. Абсолютно не. Никакви щети, никакви проблеми с боята, само е леко мръсна и няма много гориво. Я само да погледнем дали ще има някоя друга кола горе-долу за около 100 000 тук. Тази щом не е скъпа. Какъв е шанса тази да бъде? А! Еми, то маркетплейс се затвори, аз като обикарам да видя за други коли евентуално, но... Какво да се прави? Отиваме вкъщи да поспим малко. Сега. Ето насам трябва да е квартала. Ето го моят прекрасен контейнер. Уу, как изпука. А къде беше къщата ми обаче? Май, това беше. Добре, паркираме тук. Ами не е това. Паркирах на грешната къща. Ще изгрее слънцето, докато намеря къде живеех. А, ето я, тя свети. Добре. Надявам се с пускането на новият мап да добавят и такъв портативен, че да мога да си го гледам. О, колко е готинко вкъщи. Лягаме да поспим. И днес имаме аукцион. Като за момента не смятам да продавам тази кола, тъй като не е кой знае колко много пари. Ще си я ползвам за лична. Я да видим има ли нещо ново на черният пазар. Опаля. Здравей, чиче. Не, но мога да ти продам частите. Добре. Я да се пустим с някой на някаква кратка гонка. Еми айде, ще прежалим 2000 долара. Ще се пуснем срещу пича с Поршето. Ооо, мале, той какъв спойлер има. Дали не се прецаках? Нищо, 2000 долара съм. Ще ги прежалим. Палим. Леко да мръднем напред. Само да не настъпя линията, че автоматично губя, знаете. Газ! Айде! Сега ще те издукам, той пуска нитро! Не! Изрод! Добре. Поне представянето ми не беше трагично колкото предите, защото преди изобщо не можех да потегля и не знаех кога да превключвам. Той е вдигнал 188. Трябва ми кола с нитро. И ще мога да правя бързи пари от тия състезания. Може би сега от аукциона ще купя нещо тунинговано. А, стара катастрофа с NPC-та. Чакайте да го измием това пепче. Ето така. Давай. Добре, готови сме. Сега да я заредим. Ето тук. Трябва да съм в средата, да не забравяме. И... Не е чак толкова скъпо горивото, колкото си мислех. Оу! Приятел! Само няма да излизаш отдолу! Ясно? Аз имам няколко часа да се хвърля до квартала и да проверя дали случайно няма да са докарали някоя топалка. Аз и ще я паркирам ето така. Тъй като, както ви казах, смятам да я ползвам за лична. Имам предостатъчно пари просто. Добре, скачаме и да видим какво ще намерим тук. Ууу! Супра! Можем да се попазарим малко. За 53 да кажем. Добре. Направо я пращаме в сервиза обаче. Буквално мога да изкупя всичките коли в квартала, като гледам. Определено чакам да пуснат новият мап, защото в града ще има по-скъпи коли. И няма като тук да се мотая и да търся нещо скъпо. Или да чакам с дни за аукциони Cart Marketplace, който да бъде зареден с хубави коли. Това беше. В квартала няма нищо друго скъпо. Все пак от тази ще изкараме някакви 30-40 хиляди долара, надявам се. Така, майсторе, давай, поразмърдай се.
Аз ще се поразтъркам да натрупам малко експириенс. Изчистена е напълно. Време е и да я пребоядисаме. О, тази има нитро! Знаете ли, че се чудя дали да я продавам в такъв случай? И може би по-скоро ще продам Мерцедеса. Ще запазя тази. Така, майсторе, давай, ти си моето момче. Браво, браво. Я да видим какъв тунинг може да й направим. Опаля. Така, рейсинг кит. И може да й лепнем едни по-готини джанти. Оле, времето! Аукционът започва. Апа! Веднага изкараха първата кола. Ей, няма да се забавят с една секунда. Това е някакво джипче. Дали ще успеем да хванем първата кола, нека видим. Така, тя е ефтина. Оу, още по-ефтина. Ооо! Ето тук ще се играе. Тук ще се играе. Така, мое. Няма да го пипате това, бебче. Ей, не пипайте. Гледайте ги, бе. Ще качим до 500 000. Да, то миналия път за толкова я взехме. Абе, ще се скарам с този пич. Спечелих я. 530 000. Вай, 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 вай. Това тук не ме интересува. Ох, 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 ох. Прекрасно. С румънска регистрация обаче. Сега ще изкараме много парички. Опаля, добре, моя е. Я да видим. Имаш ти обаче. И е с дрифт кит. И рейсинг кит едновременно, моля. Кой го е причинил това нещо на клапа? Няма нитро, така че отписвам я за състезания. За продажба отивам. Какво да се прави? Добре, паркираме те тук. Айде, майсторе, 12 000! Ой, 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 това заболя. Това много заболя. И то само за една част. Така, изчистена е. Дайте да я оправим и боята. Моля ти се, ти не ми взимай много пари. 2000. Отново за една част. Еми, карваме те вътре. Хайде да пуснем само фаровете. Отваряме вратата. На мен е супрата все още в тунинг центъра. Добре, готово. Всъщност, чай ти направя някоя снимка, ама то все тая. Натъмно ще бъде. Штрак. Тук не мога ли си добавя някакво осветление? Я да проверим. У, има такова въртящо за колата. Това не го знаех, трябва да го сложим. Но не. Не виждам диам опция за осветление, за жалост. Много кофти. Поне табелата отпред свети. Нека кача колата още от сега. Audi R8. Тази снимка. Тя е на 7000 км. Чисто нова е. Я пускаме за 900 000. Опа. Така. Готови сме. Нека се върнем за супрата. Той майсторът си е тръгнал 100%. Да. Аз така и не сложих джант. Добре, стой тука. На сутринта ще се погрижа за теб. Ох, прибирам се до контейнера. Не мога да се занимавам до къщата, след като нямам директен превоз до там. Или пък може би ако се телепортирам в квартала, спирката е близо до къщата. Не се замислих за това. Днес имаме отново аукцион, което значи, че трябва да се задействам с продажбата на тази кола. И то е доста по-рано. Сега, да сменим джантите. Като аз доколкото чекнах в нета, има супри с такива джанти или нещо подобно. И ето такива, но тези нещо не ме кефят чак толкова. То не че има кой знае колко голямо значение. Важното е мен да си ме кефи. Ето тази ще сложа. Готово. А това нитро се зарежда някъде, нали? Охо, веднага има ку... Мале! Щяха да ме ударят. Имаме три купувача. Тази е... Тази дава 790 000. Тази тук ще ни предложи... 730 000. И този... дай 800 пич и е твоя. Добре. Явно тази жена с очилата. Ще качим цената до 850 000. Ето така. И си стискаме ръцете. Айде, let's go! Доста стабилна печалба направихме. И сега отиваме да направим едно състезание. Единствено не знам кога трябва да ползвам нитрото, но ще разберем. Я гледайте какви коли имаме тук. Супра срещу супра, искате ли? За какви пари става дума? 1000, айде. Пускаме се. Това ще бъде интересно. На кой е по-направената кола? Дали ще имам първо спечелено състезание? Палим. Мърдам леко напред. Така. Стигаме изрод! Майко мила! Добре! Беше доста близко!
Пичаме би с 0,3. Ха-ха! Или просто все още не съм се научил или колата ми беше по-бавна. До по-скоро не съм се научил. Абе! Ние да не си заложихме колите! Къде ми отиде супрата? What? What? Аз или бъгнах играта, или пича ми спечели колата. Е, не! Това беше измамата на века! Представяте ли си? Или това е само ако се състезаваме с едни и същи коли и другия да ти печели колата, не знам. Напишете ми долу в коментарите защо така стана. Ама тук що изгубих една доста стабилна кола. Мале, мале! Сърцето ме заболя. С другото, надявам се за следващият епизод да са добавили коледен апдейт. Аз имам няколко мизерни часа да се пусна до квартала. И да, пускаме пред моята къща, окей, ще го знам. А, найс. Какво е това и защо изглежда така отдалеч? Просто беше бъгнало. А, Тесла! 37 000. Добре, виж сега, от тебе можем да направим добри пари. Нека се спазарим за 35. Моля! Добре, айде, 36. Нека е твоето. Супер. Там правят ремонт и изпращам я до офиса. Тази школа за какви пари е? 25. Не, мерси. Айде да се върнем до офисът. Тази Тесла дали набира бързо? Все пак е електрическа. Няма нитро обаче. Добре, я да я видим. Никакъв шанс с това да се състезавам. Ама никакъв. Але изкърца даже. Купих си самолет. Нека дойдем до аукциона с нея, защото започва се 20 секунди. От тебе те изпращам директно на ремонт. Пум си билетче. И идваме да пазарим отново. Така. Първата кола е Ил. Не ме интересува. Втората кола е Ламбо. Играем. Има щетино е на 5000 км. А директно качвам с 27 000. Няма да се лигавим. Айде, айде, давайте ми я. Няма да ви я дам. Ох, гадове мръсни. Ще качат до 500 000 сигурно. Ай, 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 това ще заболи. Стига бе, стига бе, знам, че я искате, ама аз я искам. Готово, 511 000. Ох, тука пак имаме Шкода. Няма да играем за нея. Но, можем да си позволим да играем за още една супер кола. Което е много добре. Ще изхарчим почти целият бюджет. Но след това ще направим една грандиозна печалба. И... това не е скъпо. God damn. Еми, ще си тръгнем само с една кола. Нека изчакаме само аукционът да приключи. А на мене ми остава съвсем мъничко, за да вдигна левел. Здравей, здравей, прекрасна количке. И ти нямаш ни трудно, често казано. Не бих се пуснал с такава кола на състезание. Хо-хо-хо, майко мила. Вай, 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 изглежда много добре. Скандално даже бих казал. Майсторе, давай. Бачкай по нея. И ти по тази. И аз да потъркам, за да вдигам ниво. Теслата е почистена. Можем да я откараме за пребоядисване. Двай той е космически кораб с тия звуци. Така. Айде, бояджията. Бачка и за 20 долара. Супер, супер. И да те пусна за... и да те пусна за продажба направо. Че не ми трябваш. Няма кой да те вкарва вътре. Добре. Една готина снимка. Опаля. 60. За 57 000 те пускаме. И готово. Аз я купих за 36, така че прекрасна печалба ще направя с нея. Сега да лъснем и ламбото. По-натам ще си взема едно такова ретро. Да си го карам като личен автомобил. Ама нека пуснат новият мап. Абе, аз хубаво сложих Теслата да се продавам, а той магазинът е затворен. Стана и тъмно, утре ще я продавам. Але не мога да го пребоядисам. Добре, оставям го тук. Штраквам му една снимка. И отиваме да поспим. Аз пак ли на контейнера дойдох? То ми стана навик да спя в тази мизерия. Car Marketplace. Чудничко. Още пари. Отваряме. 3000 долара за една част. Ай. Той ламбото няма смисъл да го вкарвам в момента. И тези врати като цяло мисля да ги махна. И най-вече трябва да разширя, защото ми е много тясно. Така. Ламбо. Като цената му ще бъде 800 000. Ето така. Тази снимка и нека се продава. Имаме купувач за Теслата. Вау. Той иска 47 000. И тази бабка 38. Разкарай се. Ти си моя човек. Като тук ще качим до 50 и я взимаш. Айде. Чао. До свидания.
О, имаме бизнесмен за Ламбото! Да видим! Надявам се да си дошъл с куфар с пари, защото иначе няма да ти го дам. Ай, аз съм дал 512, аз съм дал 520 000, той ми предлага 697. Което е добре, защото е с една дума 700 000. И аз мога да му кача до 770 би трябвало. Ето така. Също ти има още една мадама. Я да видим. Не ми се вяра тя да даде повече от него. Да, казах ви, то доста по-малко. Въй, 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 въй. Това пична право да си я взима и да си тръгвам. За 770 000. Така, готово. Приятел, честита кола. Оле, мале. Аз вече няма къде да си слагам парите. Какво имаме тук? Ретро, ретро, Ферари и... О-хо-хо! Хора, знаете ли какво направихме тук що? Изхарчихме 1 милион. Гледайте само. Добре, дето Ферарито е по-евтино. Тук можем да свалим до 295, предполагам. Или дори до 290. Готово. Взехме си Ферари. Директно на майстор и... О, не, това е ТТ. Помислих си, че е Русмица. Бях скамнат, защото в далечината така ми изглеждаше. Не, толкова се зарадвах. Тази изглежда доста найс. 27 000. Изключително запазена. И има само мръсно по нея. Мога да те взема за 25 със сигурност. Готово. Апаля. Това ще бъде едно ретро бижу, което има дори нитро. What? Погледнете само джантите му. И отвътре. Изглежда много добре. Майко мила, каква ръмчалка е само. Така, така, така. Нека я паркирам тук. Тя ще седи като бижу. Ей така, джобна кола. И аз съм вдигнал левел, но за да отключа това, че моят работник да почне да чисти, ми трябва две точки. Така че още има доста да вдигам. Това излезе ефтино. Тук имаме докарана кола, която да потрошим. Така че нека съберем някоя стотинка отгоре, да се възползвам максимално. Като за начало това тук би било от голяма полза. Все пак ще изкараме 125 долара. Едно зареждане. Оле, то се стъмва. Давайте да го пребоядисвам и да го пускам за продажба. Стига де! Как това се случи? Честито. Още пари за ремонт. Направо няма да коментирам. Майстори, отново съм аз. Опаля. Айде, моля ви се, не ми взимайте много. Супер. 200 долара. Общо взето трябва да изчиста към 50 коли, за да вдигна ниво, което няма да стане никак лесно. Оц! А знаете ли какво забравям аз? Да ги зареждам догоре. Той личният ми автомобил прахвана. Ферари. С ето... Къде отиде снимката? Тази снимка и цена от 466 000. Добре. Очаквах повече пари, но какво да се прави? Ето какво забравих. Да го заредим. Това е много гадно, че трябва да си пише обявата наново. Готово. Аз през това време мога да вдигна още малко експириенс, чиствайки моята кола. Това всъщност е на оферта. Да купя много ефтини коли и просто да ги изчистя и да ги продам горе-долу на нулата, за да вдигна ниво. Но ще бъде толкова много занимавка, че... Ой, тази тук се нацапала. А уж я взех чиста, май. Или пък не, беше ти я взех всъщност. Имаме клиент. Ей, сега секунда, само да си лъста покривчето. Само аз си чух някакъв звук, а тя отвори вратата. Бре, здравей, мадам. Какви пари би дала? О, 430 000? Въй, аз мисля, че тази лелка можем да я прецакаме. Гледайте ся. Ще я продам буквално за цената, за която съм написал. Не! Поне си изкарах кинтите. Сега ако продам и Мерцедеса, ще направя близо 2 милиона. Затова не оставяйте жени да се пазарят за автомобили. Еми, аз след като измия тази кола, май трябва да ходя да си лягам, защото за днес толкова няма други хубави коли. Въй, няма да се сдържа. Трябва да го направя това нещо. Гледайте сега. Така. Това не мога да го сложа отвън ли? Исках да сложа такова въртящо. Мога да го направя ето тук. Само за една кола. Айде. И сега да я вкараме тази. Чакайте да не си ударим Мерцедеса само. И ето така. Добре. О! Чакай, чакай, чакай. Накъде тръгна? Готово. Чудно. И отиваме да спим.
Този път в къщата. И пак щях да цъкна контейнера обаче. Така, ехе. Добре съм с парите, добре съм. Аукцион чак в 5 вечерта. Вие си излагате. Толкова късно, аз после не мога си продам колата. Още един Мерседес купе. Този има твърде много проблеми по него. Айде бе, някой от квартала няма ли да ме изненада с някоя топалка? Като гледам, не. Ей ми, шанс. Така, я да видим това чудо, върти ли се? О, да, върти се. Гледайте какво яко стана. Ето така, една огромна автокъща, ма само с топалки. Би било страхотно. И няколко ретро автомобила. Сега няма как да оставя и по-евтини. Там аз сега да ги продам, по-скоро ще го направя като музей. И евентуално, ако добавят нови коли с новият апдейт, които да са доста по-скъпи, бих разпродал целият си инвентар, който имам от коли, и да купим още по-брутални. Но това ще разберем, когато пуснат новият апдейт. Знаете ли какво? Ще го продам и този Мерседес. Аз иначе няма да го карам. Ето така. Поне да изкараме някой лев от него. Той пък не е в офиса. Добре. Готово в офисата. Сега да го заредим. Да го забършем леко. То така като веднъж е почистена и след това адски бързо я почиствам. И мога да се възползвам за събиране на доста експи. Ето го Мерседеса. Мерц. На български даже ще го напиша. Ето му снимката. Цената му 100 000. Пускаме за продажба. А това малко чудо вътре е от 65-та година. Между другото, не забравяйте, че по някое време ще ми дойдат и сметките. Които ще са страшни. За жалост. Еми ако не днес, следващият път със сигурност ще вдигна ниво. Ох, аз направих любимото ми нещо. Чакам клиенти без да съм отворил. Ето го и първият, който идва. Изглежда доста заможен бизнесмен. Отваря ни двете врати. Това е много нагло от негова страна. И той би дал... колко? 76 000. Дали да ни чакам още един клиент? Той ето че идва. Добър ден, добър ден. Дайте повече и е ваша. Оооо! На теб за 93 ти я даваме и си тръгвате щастливи от тук. Чао, чао! А сега отиваме на аукционът и да се надяваме, че ще изкараме и някой лев от там. Добре. Започваме. Оооо, със супричка! Еми айде, нека вземем. Има и нитро. Може тази да не я загубим на някое състезание, надявам се. Моя е Тесла. Ох. И от нея може да изкараме лести пари. Тя няма никакви щети. Айде и за нея ще надаваме. Какво да правим? Имаме пари, угаждаме си. Ти га надавахте, да ей! Аман! Стоп! Тази ме дразни. Добре. Взехме и Теслата. И... мисля, че за... не, всъщност Порше взимали ли сме? Не съм сигурен. 10 отгоре! 10 отгоре! Нека намалим малко. Че много ще го качим иначе. Шт! Ало! Тишина! Мое! Май всичките колища са мои. Това ще го качим до 200, както е тръгнал. Добре, 190. И... а! Audi S4. Не ми трябва това. Еми, купихме доста стабилни коли, бих казал. Нека се погрижим за тях и... и да видим с колко пари ще останем. Това е само мръсно. Така че в офиса. Това има и щети. Отивай на майстор. Опа, и тебе те пратих при майстора. Нищо, живи и здрави. Само че трябва да побързам, защото те всеки момент ще затворят и ще остане чак за утре. Имам 50 секунди. Действай, поне си ефтино за ремонт. Действай тук. През това време да лъскам. И аз мисля, че това даже е един от най-дългите епизоди, които съм правил, с най-много купени и продадени коли. Даже и състезания направихме. Сега тази кола на сутринта отново ще бъде мръсна. Точно заради това бързах да я почистя, но няма да успея на 100% обаче. Или пък всъщност то се бори от момента на заспиване. Не съм сигурен, ще разберем. Дано е така и ще намажа повече с експириенса. Което автоматично значи, че е по-добре да... което автоматично значи, че е по-добре да изчистя и Поршето. Готово. Знаете ли, ще изнагля и ще почистя и Теслата. Така. Сега като се върна на сутринта, ще трябва само лекичко да ги долъсна, за да получа отново много експириенс. 1000 IQ тактика. Мене ме притеснява обаче, че ще ми дойдат и сметките. В понеделник. Което е утре. Ауч. Ауч. Ще платя много. Така, ето за това говорех. Колата отново е мръсна и сега отново ще мога да я почистя, но доста по-бързо. Така, изчистена е. Да я пуснем за продажба. То... тук ще я боцнем. Стоп. Една бърза снимка. Штрак.
след което да те напълним с гориво, въпреки че си електрическа кола. Тук ще искаме 77 000. А ние сме я взели за 45, което е добре. Не мога да се оплача. Аз имам още на предната Тесла снимка. А на тази? Побъгна камерата. На тази я няма. Добре, цветът няма да отговаря, което значи, че трябва да си изтрия снимките от галерията. А, там беше снимката, мама, няма видях. Да, сляп съм. Това са последните две коли, които ще продадем за днес, така че да се надяваме, че ще ударим 2 милиона с тях. Нека видим. Разчитаме най-много на Поршето, който току-що ударих, но не се повреди. За мое щастие. Нали? Добре. Дишам. Преговедисахме. Да долъснем. Имаме Car Marketplace. Стига да е! Сега защо ме изкушавате да изхарча още пари? Не е хубаво така да се прави. Ето тук. Гасим. Зареждаме и снимаме. Това е нашата работа в момента. Лесна и доста приятна. А, имаме и купувач. Слагаме снимката. Искаме му 302 000. Доста добре. Тебе ще те продадем ли? Надявам се да. Охо, тоя пич се прецака. Аз съм я пуснал за 77. И мога да му я продам за 78. Гледайте. А, отказа се. Добре, за 76 999. Един лев му сварам от офертата. Явно не мога да му я дам на по-висока цена от тази, на която съм я пуснал, но с един лев мога. Здравей, бабо. Имаш ли кеш? Я да видим. 260 000. Бре! Пенсията замина. На бабата ще е, на бабата ще е. Съжалявам. О, дойде още един сладур. Той би дал... повече. Тук можем да вдигнем до 287 000. Ето така. И сме готови. Остана ни супрата, която не вярвам да продам за 170, така че ще останем с по 2 милиона. Но все пак ще имаме време да минем и през маркетплейса, така че нищо не се знае. Регулярисваме за доста бързо. След това измиваме и отиваме да продаваме. Тук още бъгнах нещо. Да, определено няма да направя парите, които искам, но ще сме доста близо. Освен ако ни изкочи нещо набързо от маркетплейса. Хвърлям един бърз поглед и веднага забелязвам нещо в далечината, което ми грабва окото. Така, има видимо доста щети по него, но... оу, 64%. Доста пари му искам. 250. Бързо, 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 навивай се. Супер. Направо в работилницата. Имаме двама купувачи. Този е за 99. Почти съм сигурен, че на него ще я продам. Общо взето за 106 000 ще я вземе. Което е доста близко до оригиналната цена. Така че съм доволен. Правяме Ферарито за цели 17 000. Трябвало за 400 да мога да го продам или за 300 и нещо. Ох. Така, почистих я. Чакаме само майсторът, по-бързо, шефе. Останаха му още доста малко неща. Това не знаех, че го има. На 57% е. Направо я снимам тук, докато я ремонтират. А, така. Ай. Май няма да успеем да я продадем днес. Искам да видя 2 милиона в сметката. Готови сме. Време е за една бърза боя. И то май ще се стъмни обаче. Оле, леко пак я закачих. Добре, че не учете. Това е заради скиловете, които имам. Така, пребоядисана е. Бързо да я пускаме за продажба. Чакайте да ня ударя. Точно в последният момент. Бързо, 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 бързо. 50 секунди. Не вярвам да дойде клиент обаче. Да му се не види. Да, 426 000. Доста добри пари бих взел. А, забравих да я заредя обаче. Еми, честито. 20 секунди да дойде някой. Моля ви се, хора, вижте тази обява. Колата е уникална. Обещавам. Край. Няма. За жалост затваряме. А на сутринта не ми се мисли какви ще бъдат сметките, които ще видя от банката. Доста интересни пари съм изкарал. Айде. Първо ще продам колата, не ме интересува. И след това ще ги платя. Да я доизчистя. Това беше адски малко. То ние почти още днес вдигнахме ниво. Вау. Колко ми е сметката. Само искам да хвърля един поглед, преди да съм продал колата. Аааа, 107 000! Не! На пича му плащам 500 долара! А изкарвам ненормално много пари от продажба на коли. Все пак с тази ще минем 2 милиона и след това отново ще падем след като платим сметките, но искам да видя днес как удряме 2 милиона. Така, дойде някаква мадама, която би дала... моля!
Направо си тръгвай, направо си тръгвай. Те бих могъл да те кача до 366 000, което не е малко по принцип. Но ми си искаш една идея малко повече. Днес целият ден ще продаваме това Ферари. Хич не ме интересува, докато не дойде някой стабилен. Така, моля ти се, бъди спасителят за днешният епизод. Хоу да! Те мога да те кача до 408 000. Мале пич, ти си златен направо, разбрали? Ти си направо златен! 2 милиона и 69 хиляди долара! Let's go! И сега е време да си платим сметките и отново да погледнем тъпо. И така, хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Както ви казах, ако това видео събере над 5000 лайка, веднага щом пуснат новият апдейт, правя и ново видео. Може да коментирате и да се абонирате, ако сте нови в канала, защото адски много от вас гледат без да са се абонирали и дори някой да са се включили и към банката. Така че направете го. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.